Не знам колко точно души са влезли в този голям Land Cruiser от Toyota, доколкото виждам 4. Значи от тук ще излязат Робърт Прастън, рилски спортист, Робърт Фрейзер, Левски, Мартин Дурчев, Черноморец и Златин Георгиев от Левски. Аплодисменти! Нито един не учи! Нито един! Въобще не са се наредили както трябва. Крум Дойчинов, Мартин Дурчев и Асен Великов са тук. Заедно с Джозеф Кенърли от Спартак Плевен. Не сте ми ги наредили по сценарий. Продължаваме с следващите 4. Добре, че няма зигове. Представяш, може да има отбор с Беласки. Тук ни дават сигнал, може да е... В следващия автомобил на спонсора на отбора на Toyota. Роб Прастън е в тази кола. Заедно с Красимир Димитров от Термин из Черна гора. Златин Георгиев от Левски. Аплодисменти. Роб Прастън естествено от рилски спортист. Носителят на Еврокол Балканска лига от миналата година. Само не знам, дано представянето да продължи по-дълго от това. Това е прикрутия много дълго. Още 4 души очакваме от отбора на Toyota. Долу да не са ги спрели по пътя от пътна полиция. Искрено се надяваме в автомобилите на Toyota да не брусат толкова много по варненските улици, които наскоро нашумяха със своите дупки. Най-новата туристическа атракция на морската столица – дупките по пътищата. Още аплодисменти за следващите играчи от отбора на Toyota. Да не гледат таблото с резултата, да не гледат табло с секундите за атака. Това е целта. Отпред до тази страхотна шофьорка Васил Кьосев! Джими Хърт от Балкан също е в този автомобил. Заедно с Робърт Фрейзер от отбора на Левски. Аплодисменти! Комплименти между другото за Аарън Харпър, който имаше контузия с нощна игра наистина. Остава ни още един играч от отбора на Toyota, както и треньорите. Отново Левски се поправя в IQ на Toyota. Уважаеми дами и господа! Кой е само отзад? И Тити Папазов излиза от багажника, дами и господа! Тренера от Toyota Тити Папазов. Заедно с другия тренер Дарин Великов. Дарин Великов е тренер на Спартак Плевен. И в багажника може